Добре дошли! Това сме ние и нашият дом. Той е модерен и комфортен, защото природният газ ни осигурява енергията за отопление, готвене и топла вода. Той е ефективен и икономичен, защото ползваме един от най-евтините енергоизточници за дома с над 50% по-ниски сметки в сравнение с електрическата енергия. Той е уютен и практичен. С природният газ ефективно контролираме и управляваме топлината във всяка стая. Той е удобен и екологичен, защото природният газ е правилният избор за всички, които искат чист дом и здравословен живот. Той е нашият газифициран дом. Ако грижата за дома е важна за теб, направи първата стъпка и присъедини твоя дом към модерния начин на живот. Овергаз – енергия за по-добър живот.